Хей, тук дядо Коледа си изпуснал един чорап. Така че ще имам щастието да ви го покажа. Така, взимам ето този, който не е довършен. Сега ще ви покажа как се зашива горе на пръстите. Ето така. Взимаме си игла. Която е с тъп връх. И започваме с бримката, която е към нас. Взимаме първата бримка. Ето по този начин. И издърпваме конеца и пускаме бримката. Ето така. Следващата бримка я взимаме отзад към нас. Издърпваме конеца. Тя стои на иглата. Отиваме на другата страна. Взимаме бримката по същия начин, с който взехме тази бримка. Издърпваме конеца и пускаме бримката. Следващата бримка и я взимаме отвътре навън. Ето по този начин. Конеца е отзад. Идваме пак на предната страна на плетивото. Взимаме си бримката по този начин. Конеца е отзад. Изпускаме бримката, а следващата я взимаме така, че иглата да върви към нас. Така се редуват двете страни. Ето, виждате ли? Ето тази бримка. Две бримки шием отпред и две отзад. Така, това е така. Следва взимаме бримката, конеца върви назад.